Добър ден! Намирам се в Куршум Джамия, сградата, която е една от най-старите в Карлово. Днес тя за първи път отваря врати. Реставрирана е по проект, но е завършен за сега само първия етап от проекта. Какви ценни експонати и каква е значимостта на Куршум Джамия и дава ли заявка да се превърне в един от най-значимите културно-исторически обекти на Розовата долина? Сега ще разберем от Мария Дианова, директор на Исторически музей Карлово. Добър ден! Добър ден на вас и на вашите слушатели. Първи ден, отворени врати, виждаме толкова много хора още в първия ден. Интересът е голям явно. Нормално да е голям интересът на карловската общественост, на всички гости на града, защото това е една много дългогодишна мечта на карловци. Още от краеведа Христоф Ъргов, карловски историк, пише как тази джамия много хубаво ще се превърне в една археологическа експозиция. Това е още 50-те години на миналия век. Идеята е много стара и най-накрая и реставрирането на тази внушителна сграда в нашия град и превръщането в археологическа експозиция е факт. Намира се на мястото на старо тракийско светилище. При археологическите проучвания на джамията 2015-2018 година от екип от археолози под ръководството на професор Маргарита Ваклинова се направиха такива сондажни проучвания и археологически проучвания, като тяхната цел беше да се установи историята на сградата. Дали тя е претърпяла реконструкция, което се оказва, че през 17 век се е случвало, и дали има някаква по-ранна история, по-ранна култура от 14 век. И се оказа, че екип археолози попадна на тази каменна структура, която е доста внушителна по размери. Тя продължава извън вътрешното пространство на джамията, в която се откриха няколко фрагмента от тракийска керамика и една автентична монета на Аполония Понтика на град, днешния град Созопол от 4 век преди Христа, което отнася това каменно съоръжение точно в този период, античността. И вероятно то е било някакво култово съоръжение, така предполагат археолозите, което се среща в тракийската култура. Сега в момента виждаме и изложена изложба на снимки. Какво включва тя? Тази изложба е направена от екипа проектанти, начало с архитект Мариела Трифонова, които наистина много отговорно и много професионално подходиха към реставрирането на джамията. Аз съм с прекрасни впечатления от работата на този екип и не само аз, виждам впечатленията на гражданите. Спазиха се абсолютно всички изисквания на Института за паметници на културата, всички техни препоръки при възстановяването и реставрацията, всички дейности, които се извършиха. А тази изложба, подготвена от тях, представя етапите на реставриране на сградата. Вижда се в началният етап, преди стартирането на дейностите, как са изглеждали елементите, надписите, стенописите в джамията. Наистина те бяха в лошо състояние. Бяха замазани, някои покъртени, изкъртени. И сега посетителите могат да направят това сравнение. Тези, които не са влизали, защото тя нямаше, не беше с обществен достъп, нямаше достъп до вътрешното пространство, как е изглеждала джамията преди реставрацията и как изглежда днес след приключване на първият етап от реставрирането на сградата. Колко ценни експонати ще бъдат изложени тук? Предвид спецификата на самата сграда като култов храм, идеята за реставрирането е да се запазят всички елементи като такъв и да бъдат показвани по този начин, да бъдат експонирани. Така че по-малка част ще бъдат материалните свидетелства от археологията. Предвижда се в няколко витрини да бъдат представени тези артефакти, най-атрактивните, тези предмети, които се откриха тук при разкопките на джамията, също ще бъдат експонирани. А останалата част от археологическия наратив ще бъде представен чрез интерактивни разкази, интерактивни средства, което е по-атрактивно за младите хора и по-предпочитано за тях специално. Така че тази идеята е цялото археологическо наследство, откритите и документирани археологически структури и находки да бъдат представени тук чрез тези интерактивни възстановки.
Втория етап на реставрация какво включва и кога ще отвори за постоянно врати Куршум джамия? Вторият етап от проекта за реставрация на Куршум джамия включва обособяването на експозиционен дом, в който ще бъдат експонирани витрините, съоръженията и предметите, които ще бъдат изложени тук. Ще се обособи лапидариум за представянето на обемните каменни надписи от християнски надгробни, османотурски надгробни, еврейски надгробни надписи и няколкото старогръцки надписа, които имаме във фонда на музея. Те ще бъдат експонирани в предверието на джамията, което предполага много добра възможност за организирането на такъв лапидариум. И в пространствата, древните пространства, едно от тях е обособено за част от такъв лапидариум и за да могат да бъдат виждани от хората, за да си стане така един цял комплекс тази археологическа експозиция, която и по съвременен начин, интерактивен и с документални свидетелства, ще разказва за културно-историческото наследство и археологическото богатство на нашия град и на нашия край. Благодаря ви. И аз благодаря.